Време за парти. Пати строята, човек. Разкажи за някоя интересна случка, когато сега имаш в ресторантите с някой клиент, например. Какво колата? Сега ще поговорим малко повече за това какво предстои. Локациите за тази година, нека да ви спомня малко. Започваме от вчера беше най-силният ден за този сезон. В крайна сметка това са 1700 лева за един ден. Той да обича с него. Бяха помолени да помогне с чистенето в нашия ресторант и ние се съгласихме с отворени обятия, обаче е заключен мола и не може да влезе. И го е станало преди 2 часа, е спала моите 4 часа. Днес само да бъда мага. Не мога да влезе. И на всичкото отгоре, навън вали и духа вятър. Аз съм късигащи и ми е лошо. И се качваме в колата, за да решим какво ще правим. По-силно говори. Оказва се, че ни отвориха 6:30 стана, обаче в крайна сметка ще чисти. Преди това чихме да си направим кафе. После може да се изпросим и безплатно храна да си видим. Аз съм варките в щатите, не са като тези в България. Тук няма еспресо. Дрип! Да, дрип кофе. Това гадно. Не знам, ми харесва. Много по-разредено от нормалната. Виж, мръсна е чашата. Да. Това е като в щатите. Долу ли си да работиш 16 часа днес? Не. Как не, бе? То... Беше много надъхана днес. Според тебе готова не съм. Да. Да, бе. Как изглежда отстрани? Да, мога да се представя. Бати строята, човек. Това не работи, ако аз не пъмпам през цялото време. Моля ти се, внимай да не ти влезе в очите. Аз нали ти казах? Виж каква хубава джунгла си имала. Това изобщо не е бързо. Ай, пак Ива е виновна, да, точно така. Да, Ива е виновна. Айде, ще поема и тая вина. Ще се отвързал от тебе или не? Ще поема вината. Мистер П почисти. При мен в момента е 7 часа и датата е 27 юли. Бързо искам да ви разкажа какво се случи, след като вече видяхте, че Ива също е тук. В момента навлизаме почти в последния месец от сезона, който е август. Това, което ще се случи е, че аз ще приключа с моят сезон след това. При тях случаят не е точно такъв. Те ще останат рано към края на септември да продължават да работят. Но аз трябва да започна своето пътуване, своята обиколка през щатите, които са си набелязал за тази година. Те реално са 1, 2, 3, 4 нови щата и един, който сте виждали вече. Това са щатите, през които ще премина аз тази година. Като на всяко едно място съм уредил специален гост, с когото съм работил тази година и бил част от менторската програма, за да може да проверим как е минало неговото лято, така че за мен също ще бъде много интересно и да се запознае реално и да живо с хората, с които аз работех това лято и преди самото заминаване всъщност. Какво се случи през тези 2 седмици, в които не съм се включвал? Може би не си имах нужда от тази почивка, от самото заснемане, понеже отделно всички 12 часови смени, които си работя, някои тези 17, когато включва и самия бар, в който работя, трябваше да помогна и на Николай и на Ива с адаптирането. Особено и на Ива, понеже тя имаше доста проблеми, понеже да е по-късно и за хората, които разбират повече да пригаете, много добре знаете колко е трудно да си намериш работа в началото на юли, какъвто беше нейният случай. В крайна сметка успяхме. Тя в момента на тази работа и дал около 50 часа на седмица, може би 45, нещо такова, което е супер. Отделно и има една смяна в дискотеката, мисля, че ще започне да взима и по 2, което е много по-добре от положението, което беше в Ню Йорк. За момента е в ударен сервитьор. Даже аз се бях обучавал за първи път, обучавам някой между другото и беше да сте интересни за мен да видя как ще се справя. В крайна сметка мисля, че се справих аз доста добре. И това е моят план като цяло и за вас до година. Аз искам да водя обучение, в които като цяло да уча някакви мухи, които аз ви уча като цяло какъв сервис точно
имате тук в щатите, защото се различава доста отколкото в България. Тези умения да ги използвам за нещо полезно за вас. Това стана през тези 2 седмици. Николай си е сервитьор, той си работи по едни 5 дълга и половина. Съответно има едни 11 смени в седмицата. Вече започна да работи в дискотеката, като в неделя му беше първата смяна. И днеска вече следващата неделя, така че реално днеска ще му бъде втората смяна. Като защо го вкарахме него в дискотеката, идеята е за септември, когато вече намалее работата и спра да ни дава толкова часове. Както казахте, той ще стои примерно до 23 септември, да може да ходи повече по смени в дискотеката, например 3 или 4 в седмицата, за да запълва тези дупки, които ще има от тази работа, когато почне да му дадат. Това не знам за кой поставя това лято. Така когато почна да му дават по едни 20-25 часа макса, не 60, както сега. Така че аз всъщност успях, както дойдох, да докарам на 2 работни места още 3 българи и да създам българско комюнити. В пара работим всички, само че в различни дни. Предпочитам да имам енергията да работя по тези неща, които подготвям за вас, които много скоро трябва да разберете за това. И това е причината в момента съм станал толкова рано и да не се бутам в дискотеката чак толкова много, за да може да работя по това нещо. И се получава много добре, да съм иска да разкажа много повече, но ще ви разкажа, когато го обявя, което пак ви казвам, при вас сигурно някакво разстояние на дни, но при мен има още месец и малко. Исках да си поговоря за още едно нещо с вас, което ще го засегна отново на края на бригадата, когато правя целият обзор, но е друго да го спомена, докато го преживявам. Всичко това, което стана, не знам аз колко успях да ви предам от него, но беше най-неочакваната бригада, която аз съм имал и може би го казвам за всяка една, защото всяка една е тотално различна. Но този път трябваше да бъда аз този човек, който води. Този път не го правих само за себе си, а реално бях този пич, който трябва да помага и да взима важни решения и да поеме тази отговорност, където много хора се пречупват, където аз съм се пречупвал много пъти. И за мен аз да издържа, имайки си своите проблеми и лични драми през цялото време и да запазя себе си такъв какъвто съм и да се превърна в една по-пораснала и добра версия на себе си. Излизайки от това, горд е лична победа за мен, може би най-голямата ми лична победа до сега. Да запазя себе си, въпреки че да кажем, че живота тук се потърне с мачка и това са неща, които само аз си знам. Колкото и да ви споделям, аз си знам как съм преминал през тях. Но извода, който имам и това, което искам да ви споделя, е, че не бягайте от това. Знам, че е много по-лесно да извърнеш глава или когато нещо някой те разочарова, било то на работа или в личен план, ти да поемеш от злобата, да поемеш от разочарованието, от яростта и ти да се предадеш и да станеш част от това. Точно заради това и според мен цял светът е такъв. Това е моето впечатление. Всеки е бил разочарован, предаван, озлобява се и се предава и става част от това стадо. Много по-трудно е да издържиш, да продължаваш да подаваш ръка, когато сте разочаровали. Имайте предвид, има хора и хора. Масовката ще бъде от некачествени хора и мързеливи хора, пълни с зависимости, защото това е по-лесният път. Такъв тип хора просто нямат капацитета да оценят и да видят точно какво вие сте направили. Те няма да имат волята да се излязат от зоната на комфорт, за да свършат също за вас. Това са неща, които вие трябва да разберете и да очаквате. И това е част от израстването. Нали? Всеки минава през това. Просто вие, ако не бягате от това, ще си научите уроците и ще станете много по-зрели и готови за живота, възможно най-рано. Има един по-малък процент от хора, които, виждайки тези хубави неща, които вие правите, без да го натъртвате, просто да си го правите, защото това сте вие, то те сами ще го оценят и вие ще го видите по техните действия. Те сами ще ви дадат заслуженото и така нататък. Но в крайна сметка всичко е на база проба, грешка и действия. Това исках да кажа. Просто бъдете благодарни за всичко, както аз съм в момента. Може би заради това ви се получават и нещата, защото когато е трудно, не се предавам на тази злоба, която иска да те превземе. Не го правя за себе си. Всичко, което правя е реално, защото знам, че имам една мисия към вас, хората, на които държа. И това ме държи много здрав и стабилен към този успех. Не мога да си позволя да разочаровам хората, на които държа, защото те са по-важни от мен. Това е един друг голям мотор, който имам аз. И самата поредица мога да кажа, че не се получи на 100% така, както исках, но въпреки това е нещо, което до сега никой не беше правил. Въпреки това. И да ви покажа емоционалната част, финансовата част. Това, което съм казал, че бригадите като една история от филм, ако ти сам се вкараш извинявам се за израза, но се вкараш в войната, гонейки си някаква цел, живота така да ще завърти тук, че ти наистина ще ти се случат неща, които ти никога не можеш да си представиш. Както се случи с мен, нали? Ако си мислиш, че тук съм очаквал да съм 4 човека в една стая, ще се върна тук,
И че Любак няма да е тук, да кажем, 5 месеца по-рано. Не, това никой нямаше да си го представя. Но виждате как се развиха нещата. Изпълних си мисията, вече като знам, че сме качили видеята с съветите, които ви бях дал практическите. Показал съм ви кадри от работата да видите за какво стана въпрос. Единственото нещо, което остана, което не бях направил, обещах ви за юли, че ще попълвам таблицата много често. Покрай тези неочаквани гости, като цялото беше повече занимавка сива, преди да споръха повече нещата, не толкова при Николай, но все пак. Сега, може би това за мен лично последната ми мисия при почивката. Не мога да ви покажа тази част стрикно приходи и разходи. Това е вече, като всичко е уредено, както виждате. Още когато идох преди 2 месеца се родих много добре с разходите, имайки колата. Ето е там, между другото. Имайки вече ефтиния хаузинг, разходите ще бъдат страшно малки. Няма какво друго да добавя, честно казано. Просто си благодаря. Една от най-яките бригади. Благодаря си, че се запазих. Значи се запазя и искам да благодаря на Господ. Всичко това, което успявам да постигна е благодарение на него. Не съм аз, пичове. Просто се справям с изпитанията, които знам, че са ми изпратени нарочно. В 8 часа и се намирам пред ресторанта и искам да ви покажа какви занимавки всъщност изискват, за да мога да постигна това, което края ще бъде обявено и какво ще му направи толкова различно. В момента преговарям с страшно много хора за някои неща. Чакам, помня, преговарям, правя си планове, каквото ще мога, каквото ще изисквам танка. И след това съм цял ден на работа. Спал съм 3 часа, просто така стана, че трябва да го съчетая. Нищо, че работи по 12 часа. Ако имате някакви мечти, това е начин. Процесът е много по. Ако искате нещо стойностно и смислено, а не просто нещо, което ще донесе пари, не съм пел много години, много препятствия и трябва да има жертви. Това е името на мечтата. За мен дори не е жертва. Пожелайте ми успех, пожелаваме успех с следващите неща. Тук що приключихме работа, днес е 2 август и празнуваме това, че става точно 1 месец. Преди да приключи сезона, така че понеже помня миналата година след 1 септември колко беше слабо. Само една секунда прекъсване, понеже идва нашия човек. Good to see you! Понеже много познати дойдоха от миналата година да си поговорим с тях, много срам да ги видя. С Никола си говорим вече от 2 седмици, че може да разкажеш повече за дипломина, аз това съм да разказвал много пъти. Аз не съм чул от по-малко от кога даже. Да, от 4 юли за първи път сядам ми нормално, без напрежение да се отпусне малко и даже съм бая изморен, се чувствам много. За първи път много време ще се наемам като прасе и ще се превърна да съм спъкан човек. Как върви личностното израстване? Виждаш ли се различен човек с този, който беше преди 2 месеца? Да, сигурно като цяло дисциплината и всичко това се променя много повече, защото на приказки нали, не е толкова трудно, ще дойдеш тук, ще работиш 2-3 месеца и ще изкараш пари, ще се прибереш. Ама целите и решения, пред които се поставяш, за да можеш да ги събереш на тия пари, всеки ден това ежедневието се натоварва, не е толкова лесно. По принцип не бях търпелив човек преди. В момента се научих на търпение и на постоянство. И това може би са двете от нещата, които съм най-доволен, че успях да изградя, като въобще тук не включвам парите. Като личностно развитие това са двете неща, които съм най-доволен, че успях да постигна от тези 2 месеца. И то вече реално стана лесната част. Това, което научих и успях да изградя, просто да го приложа в оставащия 1 месец и то ще мине и така. И мислиш, че като цяло това е в живота за напред ще ти помогне в много други сфери? Сигурност, няма как. Това да дойдеш на бригада, сигурно се заслужава. Защото аз съм много чудих. Аз първоначално план беше да съм абсолютно сам. Изцяло сам да дойда тук. И това беше много трудно решение за мен. Въпреки че се навик малко на шега, обаче си беше трудно решение. Който се чуди да го направи. Даже един път да отидеш, просто да видиш какво е. Да видиш докато още си млад, докато още имаш тази възможност. Ако няма какво да ви спира, особено в България, но го направете, елате да видите какво е, защото наистина ще ви хареса, сигурно ще сте много доволни после себе си. Разкажи за някоя интересна случка, когато сега имаш в ресторантите с някой клиент, например. Те са абсурдни, те такива глупаци и молни сядат в този ресторант постоянно. Защото примерно на смяната имаш 4 маси. На едната маса моята стои най-готината маса, на съседната моя са най-големите идиоти. И това се случва постоянно. И ми сядат 4 педала, примерно, от които 3 са на 20 и някакъв дърт на 50. И са кеф един на друг. Те са абсурдни неща, сядат тревестите и тук има всякакви хора. Затова също трябва да сте подготвени, че тук наистина виждаш абсолютно всичко от себе си. То може и за двама ни реално, но сега ще си поговорим някакви нормални неща, нещо, което ние сега нямаме време да правим. И за мен също е много яко, нали? Малко да разчупим тази работна среда. Ние така не сме говорили нормално от силно 3 седмици вече. Да, има вкус тия малките пици, които са много яки, нали? Уникално е това. Това да го гледате, начо с стейк отгоре. Това е уникално. Това в момента е $8, между. След 10 часа е $8. Велико е това. Велико, това е 10 от 10. Пално.
приключихме с яденето. Излезе по 60-70 долара на човек, като включим таксито. Това ще се заслужаваше страшно. Аз не мога да повярвам просто. Това беше толкова вкусно, толкова ми липсваше тази храна, която бях ял миналата година. И с това си говорихме с него, направихме си кефа, наистина се заслужаваше. И така хубав рефреш, сега просто, понеже приявахме, най-вече аз, просто искам да отива да се наспим и утре си ставаме и с нови сили си продължаваме последния месец. Тъкмо ще ни писне пак и ще стане време за почивка. Да. Цяло да, буквално. Да, това беше много яко, наистина, лека вечер. Сега ще поговорим малко повече за това какво предстои. Това, което предстои за напред, вече е почивката, която идва следващия месец, след като вече няма какво повече да оправям хората, с които работя. Всеки в момента взима максимум това, което може. Локациите за тази година, нека да ви спомня малко, започваме от тук. Има много езера в Минесота, които трябва да посетим, така че ще спендем един ден там. Това ще си е като ден за нас. Понеже планът е такъв, че ние имаме един промеждутък, който хем няма работим, хем ще работим. Ще ви разкажа като дойде времето. Но после започва истинската почивка. Отиваме с влак до Чикаго. Започваме с Минеаполис до Чикаго, който е 7 часа. Оставяме си куфарите тук, което е най-готината част от почивката. Там ще прекараме 3 дни и след това заминаваме с самолет към Хавай, където ще видим, освен тези, които отиваме там, и още едно момче, което е в моята менторска програма. И той ще разкаже повече за него експириенс през лятото. Нямам търпение да ви запознам с него. И самите ние си имаме план, който в момента ще направим всъщност. Точно какви активности ще имаме в Хавай, за да го направим по-интересно изживяването и за нас, и за вас. Като след това продължаваме с Сан Франциско, където имам други клиенти от тази година. Ще разкажа за своят експириенс там. И аз ще видя Сан Франциско, който ми беше една от точките, които исках да видя в Щатите. След това продължаваме към Ню Йорк, където има друго момче, което всъщност работихме с него тази година. Той също имаше много интересна бригада и нямам търпение той също да разкаже. Аз ще остана в Ню Йорк малко повече време. Причината е, че там ще се наема кола и ще отида до Бостън за няколко дни, където ще се видя с едни други две момчета, които имаха може би най-интересната бригада. Биха сравнил до някъде с моята, но те ще разкажат много повече, когато отида при тях. И така ще видя и Бостън, по препоръка на така или иначе на Николай, който е едно от момчетата, с които сме тук. Така че ще ви заведа и в Бостън и след това се връщаме в Ню Йорк, където ще чакаме един друг специален стар гост, който ще бъде там. И ще прекарам още няколко дни в Ню Йорк и след това имаме много чудене, ще видим по-нататък, но да, като цяло това е плана, който сега ще ви споделя. В края на септември, между 25 и 1 октомври, това е датата, на която аз ще се превърна в България. Тази година ще е по-рано в сравнение с другите години, но просто имам работа в България, така че вие сами ще разберете много скоро. Може би в едно от следващите видеа, защо и какво. Но предстоят много хубави неща за всички. Благодаря, че бяхте с мен по време на поредицата. Нали, усещам, че идва края. Знам, че ще бъдат качени максимум още на 2 видеа допреди почивката. Мерси за подкрепата и за тези, които следяха, въпреки че не беше толкова напудрено, не беше с цялата красота и готините емоции от почивка от миналата година. Всъщност аз съм сигурен, че това, което аз поделих на вас, ще подготви всеки един от вас много повече за бригадата, отколкото преди да заснема всичко това. Това ме прави много щастлив. Не е нужно да работите с мен, не е нужно да ме харесвате. Ако вие сте гледали тези видеа, вие знаете много повече, отколкото ако аз не съществувах. Доброто, днес е 10 август. Когато отивам на работа, един момент, в който го споделя, реално, че вчера беше най-силният ден за този сезон и може би това ще стане най-силния. Причината е, че освен двойна смяна в ресторанта, който ми се води в Саута, ме извикаха като помощник барман в Саута в дискотеката. За единствената причина това да не го правя всяка седмица, защото като помощник барман трябва да се там в 8. А пък ресторантите се затварят в 10 в Етики Саута и аз трябва да ходя към 10:30-11 най-рано. И това е причината, поради която не мога да вземам смени като барбаг в Етики Саута. В неделя е различно, защото отваряме в 7. Извикахме вчера по спешност, понеже другия помощник барман беше болен. И аз съм ви разказал като цяло колко пари се правят там в Етики в Саута. Вчера съм минах рекорда. Даже ми е неудобно да говоря с това, но вчера скарах $1000. И нарочно не го записах вчера, след като се случи, понеже предишният ми рекорд беше 850 от миналата година. От ресторантите имаха $600 и останалите бяха от дискотеката, като от заплата имам $170 вчера и се споделя под формата на бакшиши. Изморен съм, да покажа натуралната си реакция след това нещо. Но съм много благодарен.
бих ви казал нещо философско и така нататък. Но мисля, че вече достатъчно добре ме познавате, за да знаете какво ще ви кажа. Много готин ден, много се радвам, че цялата упорита работа ми се отблагодари. Въпреки това чувствам, че не го заслужавам, може би. Въпреки всички усилия и жертви и лишения, които правя. Въпреки това, всичко хубаво, което ми се случва, не знам дали дава достатъчно, за да го получавам. В крайна сметка това са 1700 лева за един ден. И да, аз поне в моята глава съм работил здраво и така нататък. Много часове, много хора биха си мечтали да съм на моето място. И аз знам, че това дори не е моят пик. Аз съм на 22 и просто от много готини неща, които аз да правя. Следващите 10 години. Да не мога да се представя. И мисля, че си пак беше важна точка от периода ми тук. Най-силният ми ден финансово. Но аз ще се повторя. Да, има още много неща, които много потенциално ми позволява да направя, но те ще са повече за вас. Мога да подам ръка на вас. Но виждайки тези резултати, виждам, че усилията ми се получават. Не на празно. Има много неща други, които правя и може би накрая ще направя един обзор на това, какво правях аз и всяко нещо, което аз съм правил, за да може и вие да се опитате да го приложите, виждайки до какви резултати ме е довело. Но за това аз още е малко работа. И това ще оставя за напред. И в момента бързо понеже ми друга работа. В момента водени преговори. Така че трябва да отида малко по-рано на работа, за да може да се говори на спокойствие преди да се отвори ресторанта. Така че ще ви оставам. Добре дошли. 3 weeks left. Задъхме да позираме парите от последните 2 седмици. Следващите няколко дни, вече е сряда. По-скоро работех върху останалите неща, които правим и не съм се фокусирал толкова много върху работа. Като имам предвид, че в понеделник почти не съм работил. Бях на работа, но там по-скоро се фокусирам да чистя. В вторник, който реално беше вчера, беше един да е по-слаб ден, но там не съм нахалсал на секции, като цяло не се чувствах много добре. Това там просто си го изкарах този ден и ме къднаха и малко по-рано. Понеже пак движихме други неща, вече съм заспал в един сутринта и съм станал в 4. Иначе да, като цяло бригадата към края съм още в своя разгар. Това е причината, приличам на маймуна в момента. Така според мен е по-готвено, защото накрая, когато всичко свърши, приличам на човек и предстои почивката, ще се разходим много повече. Така че това исках да кажа. Сега в момента оправям парите, ще ви снимам колко пари реално съм депозирал. И да видим след 2 седмици, когато направим обзора, да видим като цяло колко пари ще успя да спестя, колко пари съм изкарал в на бригадата за тези 3 месеца, не 4, в които работех. Добре, тук що се постригах. Случи се нещо интересно между другото. Ето тук си бях забрал ключа, реално, когато излязох и бях заключил вратата, понеже аз се заключвам ето така, а не с ключа. И това, което стана е, че затворих вратата и реално нямаше как да се отключа, а пък ние имаме само един ключ, понеже втори беше загубен отдавна. И се наложи да звънна, за да може да ми отключат колата. Така че ако това ви случи на вас, не се притеснявайте, не е нищо сложно. Дойдоха за половин час, аз в това време се постигах реално. Това беше не точно 5 минути и чрез Zelle, нали, това, не знам да съм ви обяснявал преди ще видя за Zelle, но това е нещо като Revolut до някъде в американската версия. Макар че не е точно това, но се използва от всички банки и така нататък, супер лесно и удобно. Така му платих, излезе ми $85 това нещо. Това исках да ви кажа, но пък поне успях да ви науча нещо за тези 150 лева. Време за парти, но днес не е 1 септември. Просто една от нашите колежки има рожден ден и ще бъде мексиканско парти, така че на мен ще ми бъде интересно да ви покажа атмосферата от това. В крайна сметка, поне аз лично съм до извода, че на почивката ще изхарча много пари за храна, а сега ще бъде безплатна. И мога да се натъпчем така или иначе. Така че ни влезе добре. Аз лично съм много хайпнат. Ние много се кефим на мексиканска храна, което има преди такоси, гуакамоле, пико де гало и сол крим и такива неща. Опс. Вече не се притеснявам така, като има хора между другото. Това е прогрес за мен. Също сега бяхме днес цял ден на работа. Обичайните пари, около $500 са изкарали двамата, но лично на мен ми остава 2 седмици от днес до 1 септември. Така че сега е време за малко културен обмен, така между другото. И може да ще постоим 2-3 часа, поне аз така планирам в момента. Така че се чувствам добре, малко по-свеж и да ви се похваля. Обръснах си краката накрая, вчера не бях на работа. Така че си обръснах краката, което не го бях правил 3 месеца. Другите неща си вървят. Никола, ако ще се добре да каже нещо за 10 секунди. Аз правя нещо всеки ден. Аз просто работя. Работя всеки ден и... Работа. Аз съм добре иначе. Мен ми остава
2 седмици и след това още 3 седмици тук да работя и тогава ще попътувам малко и така. Иначе аз съм си добре, да. Работя си и съм си в моето ежедневие и така. Ами да. Take it somewhere else, now! Оп, може да снимаш как поводяват. Нашия луд рецепционист. Бата, той е абсолютно окачалка между другото. Много бързо че сега ще как го кажа. В момента сме с Николай днес в залата, след като той приключи работа, днес аз почивам. Исках да ви споделя нещо. Сега ще направим нашата тренировка, понеже аз лично имам нужда наистина малко да потренирам. Това, което се случва с мен последните дни е, че както не знам дали се вижда, всъщност прияждам доста. Много се чуих дали това да го скрия от вас или просто да го подмина, защото аз знам, че ще се справя с това, но по-скоро да, исках да ви споделя, че стресът ми идва малко повече напоследък. И това ме накара да се подхлъзнам по това нещо. Знам, че много от вас ще имате такива периоди и такива моменти. Това исках да ви го покажа. Като сега дай ще направим форм чек, да видите колко съм се омазал за... Понеже бяха брутални прияждания. Сега съм дал $300 за... Не, 300 не, но 200 съм дал за храна. Идва ми всичко в повече, има си неща, които се объркват, вече аз съм изцеден. Това е баш накрая, остават 2 седмици. И това в момента си говорих с него, че беше по-добре да дам една крачка назад, преди да се съсипя и да прецакам много по-важни неща от това. Дали е било по-добре или не, аз си го поемам като последствие. Най-тъпото нещо ще бъде да започна да се обвинявам, вместо да си кажа, добре, аз съм човек. Така че да, през цялата бригада мисля, че ви давах пример. Мисля, че това нещо също е за пример. Така че, когато ви имате такъв момент, това, което в момента аз си напомням е, че първо, че не трябва да се обвинявам. Второ, че нещо, което съм правил като грешка преди, е било най-вече това да се опитвам да се самонакажа с още повече работа, с още повече лишения, за да мога да компенсирам. За този път няма да го правя. Приемам, че съм човек. Отутре ще вкарам всичко, което аз съм научил като хубави навици и това, което винаги съм ви учил и вас. Но просто исках да ви кажа горе-главата. Когато имате нещо такова и влезете в една спирала от няколко дни, които са непродуктивни, живота продължава и не се оставяте тази спирала да ви гътне всичко, което до сега сте борили. Така че ще си завърши последните 2 седмици както трябва. После има и достатъчно други неща, върху които аз трябва да съм силен и да ги издържа като стрес. Нещо, което може би никой нямаше направи пред една година. Сега искам да направим форм чек, да ви покажа рано колко съм се омазал и да видите, че няма нищо толкова страшно. За мен било много трудно да се покажа в една лоша форма, поне в моята глава. И буквално за 4 дни съм се омазал доста. Като няма да се опитвам да компенсирам, по някакъв начин да гладувам, само и само да може на почивката да съм изчистен, защото това ще ме вкара в психическо разстройство. Така че определено не си заслужава, но няма да продължавам да прияждам. Искам просто да се храня нормално до края на бригадата. Сега нека покажа как изглеждам. Това съм аз в момента. Не знам дали съм правил формчек преди това, за да видите колко съм се омазал. Но реално съм доста. Чувствам се малко по-унил покрай преяжданията и малко по-ми е тежко, предполагам на вас би се е случвало. И това исках да кажа. Най-тъпото нещо ще започна да се обвинявам. По-скоро преглъщам го, правя от сега нататък каквото трябва и продължавам напред. Мерси, че ме снима. Това исках да кажа, да почнем да тренираме. Приключи колата. Не знам как не можа да издържи още 2 седмици, брат. Майка му те. На него не му е много забавно, но какво да направя? Такъв е живота. Продължаваме 2 седмици без кола. След като се щупи колата, ние продължаваме да трябва да се перем. Това е начинът, който отивам към пералнята. Жалко ми е, че не мога да ви снимам докато аз карам, защото ще е още по-смешно. Това правя този следовет. Току-що приключих тренировка. Вчера беше добър ден за мен. Свършихме доста от работата, която ме очаква. Вече наистина просто нямам търпение почне да говоря за това. При вас е някакъв транзишън и реално беше да бъдете в следващото видео. А при мен си стават още 2 седмици. Може би това е нещо, което се гордея. Всъщност това, че си купих колело, за да мога да идвам да тренирам. Толкова обожавам тренировките. Не знам как би при теб една бригада изобщо. Аз не мога да си го представя, преди да съм в залата.